здравей, тук ние сме Racing Gaming и това е нашата предица Minecraft мултиплеер оцеляване. Епизод? Окей. Не. Не знам епизод, как ще става, но сега друга път. Да, нещо там се обърка. Обърка за нещо програмата. И сега в този епизод ще направим Nether портал. Да. Но не знам. Ей, тука. Тук ли не е лава, обаче? Ей, тука, ела. Ей, тука. Добре, да. Така, великия момент. Аре, бе, ако не мога да сложа. Така, да сложим. Така. Така. О, прибих се. И запалка на поставя. Така. Имаме ли запалка? И така. Готово е. Запалка имаш? Запалка не. Трябва да се направим. Гравио. Чакай, има едно. Имаме гравио радио. Не спи. Айрон сега да взема. Да, искам аз да го запаля. Окей, там да ми трябва. Да, тук оставихме. Нали, събрахме си обсидиан. Рестон. Да. Само ще запалиш нещо. Запаля къщата. Да, мислим го после... Там. Да затоплим на огънче. Абе, купай се! Не знам някой И великия момент. 3, 2, 1. Бам! Влизай! Уху! Първи го отключих. Добре, аз не мога... Омага, как? Добре, не знам дали е хубаво мястото. Няма такова стига. Дали ще има царство някъде? Какво е? Какво е чуе? Не знам, чупа го. Не да не разбереш какво става. Бе, чакай, не знам. Чакай, сега ще да няма газ да ме гръмне тук. Че ще направя тук едни стълби. Ето, ще си Аз тук ще направя едни стълбички. Опа. Знаеш кое, те отдолу ще ги почна. Това вече направи. Ти не са стълбички. Не какво са. Да, стълбички. Има кварц. Ела да съберем това. Само внимай с лавата. Ти носим... Да, събериш малко. Омага, чакай, то ти копай като по... Да. Подпалях се, какво? Ти бягай, стреля. Майко, газ, къде бе? Бягай! Не, майко! Портала ни гъмна! Омага! Сега ще наспавам другаде. Добре, хора, той беше направо неочаквано. Не, няма да армиш, не съм надувай. Направо. Първо помислих, че портала, нали, гръмна, обсидиана. И сега тук ще го оставя пред камъка. Тук са от Нидъра.
Дано ви харесва клипа. Абонирайте се. Къде е дискове? О, доста дискове имаме. Ай, Доста дискове имаме тук. О, имаме рестон. Купре тук е. ай, това. Къде? А да лягам първо. Аз се хупах, ай, става да дъпси. И на мене ми трябва лък. Ай, има, ама няма стреляй. Дай ми храна. Само да го прикриваш, айде. Добре, дай ми храна. Нямам. Имам една сурова, чакай да. Маш убила някакви пар там. Айде, давай. О, че са няколко крипъра. Добре, аз съм подиня. Не, бягай, аз съм. Аз ще го гърна този. И шаграм. Ами, аз зато и се отдръпнах. И умрях заради тебе. Не си умрял. И спираме се първо малко. Ора, върнахме се. Тук кравици. Трябва да се заради някъде. Какво? Нищо. Добре. Аз чувам за храна. Ти къде отиде, бе? Пърни стрелите. Няма стреля. Къде? Стрелите са и там, видях ги и сега. Ето ти ги стрелите. Ти не си взел всички айтеми. Къде са? Пред тебе. Добре. Ето ги там, е. Къде? Ето ги тука, е. Къде? Боже, тото и не изстрела. Добре, айде чуем става. Ма аз нямам храна. Абе, идвай. Защо? Омага, какво е станало тук, е? За какво? Майко, ще умрем. За малко да се прасни. Ще умрем. Мартине, ще умрем. Ами аз така долу. Да, бе! Айде, аз умрем. Да, бе, оттам, бе! Майко, Идва насам. Аз ще го бях. нямам бучета. Да на пигменти да ме набият. Бягай, и тебе стреля, бягай. Ай, се скрия тук. Йо. Пръснал го. Пръсна ли го? Ти пада! Падна и спи. Пусна ли ти сълза? Не, пуснал го. Трябва да се регена, трябва да храна. Не пигмент, няма да ме виж там. Аз се чуя пред да нападне. Абе, и давай, нападни ги. После ще умрем като... Няма, той е само един-двам. Да, един-двама, ти ще дойдат тръста. О, да, да ме помня. Добре, лада се правим тук. Чакай сега да оправя тук малко тъй. Да не са пребивни. Гледай, той е портал, тук е гръмнат. Малко силна. И сега трябва да се е това. Защото умря. Мале за малко да се запаля. За малко да падна в плата. Аз събирам тук да се оправя, да оправя той. Трябва да се... Майко, това ще умра. Също. Така хора. Няма да не умра. Така хора, значи портала, тук той не го гледайте. Тук и те ще направи една страничка. Някакъв друг. Остинга. Стрелята. И пом, да си от... Ама аз съм на 3,5. А не, чакай. Покажи го. Не знам. О, мага стрелям, а чакай, аз се прибирам. Ще няма подава ми сега прасни. Ще му видя две стреля тока. О, мага, пигмени! Пигмени са дошли в този world.
Добре, искам да бъда пигмена. Не пигмена, ми гаска да отидем. Добре, аз трябва да хапна. Видял го. Добре, и ти си с лъка. Добре, ще умра скоро. Добре. Добре, не го виждам. Добре, много пигмени. О, този епизод. Сега ще се пробвам да убия пигменти, но аз не съм със Silent меч даже. Вече. Опа! Ти ли сте вече? Значи, 2 пигмена са. Мисля, че едно малко имаш тук. Не знам къде за мен. Тук има още пръстата. Добре, значи са само тези двата пигмена. Не знам да се пробвам да ги убия. Не. Аз отивам за малко XP. Помниш, нападната ако го удариш. И ще ме пръсна. Добре, и лава в този свет. Аз отивам да видя XP-то какво стана. Разбрах как да таковаме. Как да вземаме айтемите от XP-то мисля. Нали там от XP фермата ли? Тук. Ферма. Мали нещо в XP фермата. Той едно зомби има. И то са слаб. Тук има още. Добре, гадното и тук, че не мога да вземам на айтема. Искам да бъда само. Добре. Да бъда... О, дъжната. Искам да падне морков. Не пада. Добре, експето поне се взима. Искам да отида за храна някъде. И аз искам да ми падне морков, ама. Или трябва да е такова накрая, че нямам никаква храна. Добре, сега значи разбрах как да взимаме нещата, ама ще ме убият тук да го направя това. Да, точно, че не взимам видявам. Ето. Нали? А? Нали те? Какво? Тук? Не. По-лесен начин. Пускай да поставя това. Не. Как? Може с вода. Не трябва да отварям и пак ще напресна. Не, няма да отваряме, ти нали ще дойдат до нас тук. И хора, ще направя малка пауза и се връщаме. И какво става, хора? Върнахме се пак. Тук, охо, тук доста зомбита има. На него му падна каска. Да, и така го направих, защото нали падат айтеми. Кой? Аз съм 20. Аз съм 20 лева. И пусна ли ти нещо, някаква армор, нещо? Не, само каска. Да, искам аз. Не. Ама та стволата дето е на тебе ли? Да. Добре. Добре, Арила, пак да... Ти ще се спълнат пак. Представяш ли си диаманти в зомби? Представяш ли си диаманти в зомби? Да, има. Аз съм виждал.
И аз съм виждал, ама представяш се не. И така, ние тук ще направим малко битва, ще читаем малко. И след малко може да свършваме епизода. Да. Защото малко скучен. Още един ще направим. Нали, ние ще покупаем така малко, ама... Ако намерим нещо, ще почнем. Не, например, ако... Нали, ако няма клип 1-2 дена, и ние аз мога да заснема нещо и после да го качвате. Аз мисля скоро, че ще има още епизод 5. Ще има. Скоро. Скоро, аз нямам факли скоро. Слагай факли, бе. Ти една факла не си сложил. Направо. И мисля да свършвам епизода, защото... Айде, да го свършвам. Значи, аз ще свърша епизода са набързо. Ей така. И дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. И